честит празник на всички българи. След като един човек има свобода, той има и отговорност. Много хора не харесват свободата, защото когато направят нещо, когато са свободни, те носят отговорността и няма на кой да се оплачат за последствията. Всеки ден трябва да даваме най-доброто, за да заслужим тази свобода. Как се чувствате днес тук? Прекрасно. Много ни хареса. За първи път идваме и сме очаровани. Разгледахме целия парк. Много така повдига духа. Българския дух, така да кажа. Страхотно, страхотно. За първи път идвам и съм много очарован. Харесва ни програмата, харесва ни животните. Разхождаме се, разглеждаме, всичко е чудесно. А въобще дойдете ли пак, естествено? Какво бихте пожелали на нашите сънародници? Ми да са горди, че са българи и да се радват, че живеят в нашата хубава страна. И да се обърнем към миналото и да видим какво може да се има там. Как са борили и как са били единни. Не знам дали има друга ли такова нещо в България, надали. Какво бихте казали на българите днес от исторически път? Ами, да, първото и най-важно е да вярват в свободата си, да се борят за нея и да я отстояват. Традициите да се зачитат датите не само днешното, но и всички български празници да се пазят. Ти какво ще пожелаеш на българите днес? Честит 3 март!